От студио Рашо Продакшн. Специален музикален поздрав за Рамадан и неговото прекрасно семейство. За Ани, за Васко, шампиона, за Гошо, за Зоя, за Иляна и за Наталия. С много обич, уважение и от сърце. Благодарим на Бог за всеки ден, за дома изпълнен с обич и благословия Рамадан. Върви напред с високо и дигната глава, до него е Ани, с усмивка, сила и добрина. Заедно градят семейство с чест, уважение и любов, където всеки намира топлина и опора. Васко е шампион не само на ринга, а и в живота със смело сърце, силен дух и големи мечти. Гошо е човек с добро сърце, винаги до близките си, винаги готов да подаде ръка. Зоя, Иляна и Наталия носят смях, надежда и светлина, А децата и внуците са най-голямото богатство на този дом. Когато всички се съберат, къщата оживява с песни, усмивки и щастливи мигове. Там има уважение, разбирателство и любов, които правят семейството още по-силно. Благодарим на Бог за всяка благословия, за здравето, за щастието и за това, че ви държи заедно. Нека дните ви бъдат изпълнени с късмет, мир и радост, а домът Ви винаги да бъде пълен с детски смях, добри приятели и красиви спомени. Рамадан, Ани, Васко, Гошо, Зоя, Иляна и Наталия. Бъдете все така сплотени, благословени и щастливи. Нека любовта ви води напред и всяка нова година ви носи още повече поводи за празник. от студио Рашо Продакшн. С уважение И от сърце.